Добър ден. Здравейте! София Син Симпозиум, това е неформално фристайл събитие, което правя от не знам, 2 години може би, абсолютно без скеджул, когато има някое интересно нещо, което ми хрумне в света на синтезатори, джаджи, музика. Началото стартирахме с опцията да имаме артист, който да разказва за метода си на работа, технологията, която ползва и после да прави перформанс. И първите 2 събития бяха фокусирани около артист и техниката му на работа. Това събитие е малко по-технологично, с много детайл в техника и няма да имаме много време за музиката, но това, което слушахте до сега, всъщност е релиз негов от 2003-та, мисля, че 2003 година, така че той самия е така ветеран в техно и електронната музика. Всъщност този релиз няма нищо аналогово. Камо ли пък за модуларен синт, всичко беше със софтуера, тогава това имахме. Но звучи супер, издание за Трапец, което за български артист. Трапец е такъв сериозен лейбъл за хората, които са в този по-underground, minimal, техно, хаус жанр. И за мен беше изключително очудващо да разбера, че той има релиз за тях. И въобще не знаех за него до преди няколко години. Аз избягвам да се представям по този начин. Здравейте, аз съм Николай Дичев, имам релиз за Трапец. Това е доста добра линия. Но днес гост ни е Николай Дичев, който е доктор Николай Дичев. Извинявай също, освен релиз за Трапец. Благодаря. Трябва да го похвалим за академичните му постижения. И сериозен гик и човек, който от години се занимава с дизайн на аналогови джаджи, Eurorack модули. И не мисля, защото той е доста скромен да говоря вместо него. Може би той може да се представи най-добре по начин, по който той иска. Благодаря. Както Николай Дичев съм, доктор Николай Дичев, обаче интересното е, че не съм доктор по някаква електроника, но съм по механика, тежко минно машиностроение. Така че в електрониката съм до някъде аутодидакт. Аз това държа винаги да го казвам, защото повечето хора идват в тая област чрез музиката и оттам почват да се занимават с do it yourself, направи си сам и постепенно натрупват познания в тази област и някои, малко, но някои, успяват да почнат да правят собствени неща и да ги продават. Аз съм един от тях. Но това, което винаги искам да подчертавам е, че аз не съм завършил електроника и нито ще говоря по този начин, нито ще тръгна по този начин да ви обяснявам. Ще има електроника, ще има за транзистори, ще има за операционни усилватели, нелинейности и така нататък, но всичко ще се опитам да го обяснявам по прост начин, така както аз съм го разбрал. Така че аз не съм нищо повече от хората, които се занимават с do it yourself, просто може малко по-дълго съм го правил. Това мога да ви кажа за себе си. Другото, което е, занимавал съм се с Eurorack модули, може би от 2014, да кажем. Първото нещо, което правих е един филтър разработвах за MFB, ако знаете тая фирма. Тя е берлинска, вече не съществува. След това започнах да се занимавам с още една фирма, ACL. Даже може да видите тук модулите. Ето тая средната линия са от тях. След това започнах да правя модули за фирмата IO Instruments
която е горния ред от модули, те са по-стари. И последното, което правя е Rights in the Storm, тази най-долната линия. Разбира се, всички линии имат повече инструменти, модули, просто не съм ги качил всичките тук. И всъщност Rights е това, в което най-много енергия влагам напоследък, може би последните 2-3 години. Макар че продължавам да правя някои неща и за инструмент. С ACL имам добри отношения с хората, но просто нямам вече, как да кажа, производствена или инженерна връзка с тях. Не правя модули заедно с тях. Това беше за мен. Супер, мерси. Да, понеже той е подготвил няколко неща, които после иска да ви остави, покаже, даде. Аз файла, който... Той проблема е тук. Да, виж, че има и много линкове. Най-добре е по някакъв начин да ги даунлодват хората или да ги... Ще ви закача. Ще ви закача в Linktree на София Synth Symposium един линк към файла, който той ще ви даде после с линковете, за които ще говори. Така че или от тук си го QR-вате, или после влезте в Instagram и ще имате линк към него. Сега ще дам на тебе направо да шерваш екран. Тук ли? Може да. Ако искаш да шерваш. Ако не за сега не, първо ще започнем така, ще ти кажа когато. Благодаря. Първо искам да поговорим за няколко основни неща. В Eurorack общо взето е ето този формат. Предполагам, че всички сте запознати. Той има няколко големи предимства. Това, че е много компактен е едното. Другото е, че е сравнително ефтин. Тоест, модулите са по-ефтини от тези старите MOOC Modular 6U, които всички се изпомнят, които са занимавали по-отдавна. Там само фронт панела струва 10 пъти повече. Затова не е случайно, че този формат се е наложил. Съответно, обаче тая компактност, за това, че е малък и също така е ефтин, там има много cutting corners, както му казват, рязане на ъгли. Как да кажа, налага цял сет от много специфични особености при него, особено при конструирането на модулите. Значи първо, почти винаги Power Supply, захранванията не са достатъчно качествени. Това е нещо, с което всички трябва да се съобразят, когато конструират модули, поради причината, че първо захранванията може да не са точно минус 12 плюс 12, а могат да бъдат минус 11,5, минус 12,2 и някакви такива малки флуктуации. И на всичкото отгоре, доста от по-новите захранвания нямат линейна регулация, т.е. те използват се така наречените импулсни захранвания, Switching Power Supplies, както при компютрите. Обикновено това за дигитална техника може да обикновено няма чак толкова голямо значение, с изключение може би на специални неща, като FPGA, чипове и така нататък, където точното регулирано захранване има много голямо значение. Но за аналоговата техника аз ще се концентрирам върху това, защото това ми е специалността. Аз правя и дигитален хардуер, но нито го програмирам, нито го сетъпвам. Правя лейаутите и избора на елементите и така нататък. Това даже има повече близко с аналоговата електротехника, отколкото с дигиталната, както и програмирането на тези неща. Това не е предмет на тази тема. По отношение на захранването, аналоговата техника, аналоговите схеми имат общо взето много голяма чувствителност.
Ако говорим за операционни усилватели, ние често използваме доста операционни усилватели, за да извършваме различни функции в модулите. Те имат голямо Power Supply Rejection Ratio. Това значи, че ако имате смущения в захранването, те ще им се отразяват малко. Само че, за съжаление, доста от модулите и схемите не се състоят само от операционни усилватели. Там има и много транзистори, резистори, кондензатори и така нататък, които са свързани в структури, които извършват някакви функции, но няма чак толкова високо Power Supply Rejection Ratio, както операционните усилватели. Поради тази причина е добре захранването да бъде регулирано. Има така наречените линейни Linear Voltage Regulators, линейни регулатори. След като вече сме получили едно по-грубо напрежение, те го свалят още малко, но го изправят, изглаждат го. Там вече няма много шумове, няма Ripple. Ripple е тези кадрички, които с осцилоскоп някои хора могат да видят, ако имат. И по този начин всичките тези смущения не достигат до аудиоизхода на модулите. Това значи, че няма да има брум, няма да има нойз и така нататък. Значи, изключително важно е добро захранване. Значи, захранванията много често вече на времето са ги правили с класическата схема, трансформатор, rectifier bridge на английски, на българския GRETZ диодна схема, бридж, мост. След това идва банка от кондензатори, която изглажда вече ректифицираното напрежение. И най-накрая идва линейен регулатор. Това е класическото захранване, което първо е по-големичко, второ не е толкова ефективно, значи грее. И е скъпо. За съжаление, хората решават, че трябва да отидат към по-ефтино. Ефтиното е компютърно захранване, което е Switching Power Supply, импулсно захранване. Те импулсни захранвания, ако след това не се регулират, остават с 30-40 мВ спайкове, които много често се прослушват след това на слушалки на по-голяма уредба в бекграунда на аудиото, което излиза от системата. Това не е добър вариант. Значи, обаче тук има един проблем, че хората вече са си купили системата, вече имат захранването и не можеш като производител на модули да отидеш и да им кажеш, моля, това захранване сега го изхвърлете и си купете едно по-скъпо от нас, примерно, или от онези или тези, които са също добри. Това е трудно изпълнимо, както се разбира, така че по отношение топката остава в нас, производителите на модули. Ние трябва да вземем някакви мерки, за да не достигат тези смущения от захранванията в самия модул. Да не се прослушват от линиите на захранване през аудиото, което излиза. Как става това? Много често ние слагаме линейни регулатори на входа, които са low drop, с малък пад на напрежението. Това значи, че входното напрежение, както и до 12 волта, се регулира примерно до 11,5. Ако е минус 12, ще е минус 12,5. И вече е изгладено. При това е така регулирано, че ако аз взема този модул и го сложа в една друга система с друго захранване, където захранването не е 12,1, ами е 12,3, както често са различни всички, всички съотношения и настройки да останат същите. Това е едно от нещата, с които първо бих започнал. Когато някой реши да прави модули, е добре да слага
регулатори на входа. Това е първото нещо. Значи регулатори могат да се слагат за част от схемата, а за част от схемата не. Коя примерно част от схемата и трябват регулатори? Тая, която е чувствителна към смущение в захранването. Операционните усилватели не винаги. Те могат да се захранват от 12 волта отвън. Така, всички делители на напрежение, всички вътрешни референции, които се използват от схемата за извършване на някаква операция, е добре да бъдат под регулаторите, защото по този начин, ако взема това нещо и го сложа в друг кейс, няма да ми се налага да го тримвам наново и да го настроям. Така. До тук с захранванията. Значи, темата с смущенията от захранванията и това, което се чува на изхода, като аналогов изход, не е свързана, за съжаление, само с захранващия блок. Много често е въпрос на лейаут и на схема. Трябва да се избират схеми, които имат по-висок имунитет към такива смущения. И лейаута е добре да бъде с непрекъснат ground plane. Тоест, платките бих препоръчал да са многослойни. Вече има такива услуги. Доста хора поръчват от ITAD, от различни фирми от Китай директно платки, правят си ги на KiCad или с други, там Eagle, Cracknut и така нататък. Не го препоръчвам. Препоръчвам KiCad. Много по-добре е, защото първо е free. Второ, доста мощна система. Аз използвам доста стара версия всъщност, но съм се инсталирал на един друг компютър новата и я разцъквам. Невероятно е. Така че я препоръчвам за всички. По отношение на лейаута мога да ви кажа няколко думи. Значи всички линии или части от схемата, които имат постоянен потенциал, това е маса, захранвания, референтни волтажи, е добре да не са с тънки пътечки, с висок импеданс. Високия импеданс значи, че ако го натовари нещо, то напрежението пада. И се получават флуктуации онези флуктуации, от които ние се боим да ни излезат в аудиото. Значи, колкото по-дебели са лентите, пътечките, колкото по-къси са, колкото дори да се достигне до цял леер само ground или цял леер само захранване, това е идеалният вариант. Също се препоръчва по този начин да се работи. Хубаво е на входа на захранването, където е пауърбуксата. Ето я. Аз от другата страна съм сложил доста големи кондензатори. Декаплинг. Това нещо също отделя голяма част от смущенията от това, което влиза навътре към модула. Интересното е, че при дигитални модули и модули, в които има бързо превключващи се транзистори, те създават големи падове в напрежението на изхода, когато изсмукват повече ток. По закона на Ом, като дръпнеш повече ток, при напрежение, при постоянен импеданс на линията или съпротивление, би паднало леко напрежението. Някои от другите модули, които стоят близо до този модул, ще го прослушат това и ще излезе на аудио отвън. Затова е добре да има големи кондензатори на входа. Какво значи големи, ще обясня по-нататък, които изравняват тези флуктуации между съседните модули. Както и вътре в схемата. Ти ако сложиш на един модул няколко
хубави кондензатора, както и по-малки около конкретни места в схемата, които имат резки, използват рязко големи количества ток. По този начин ти ги снабдяваш локално тези елементи с електричество, така че те не изсмукват от по-далечните и не пада напрежението. Това е също много добра практика и е добре да се обръща внимание на това. Още повече тези декоплинг кондензатори, както им казват, те имат и друга роля. Много често тя е свързана с стабилността на операционните усилватели. Без такива декоплинг кондензатори, примерно сега ще ви драсна какво значи декоплинг кондензатор при операционен усилвател. Символа за операционен усилвател е това. Тук имаме плюс, минус, това е изхода. Обикновено, сега ще го нарисуваме в voltage follower. Значи, това е повторител на волтаж. Това е входа и това е захранванията, пиновете за захранванията. Тук е, да кажем, минус 12 в нашия случай, тук е плюс 12 волта. Такива са захранванията там, но то важи за, може да е каквито и да са. Тук обикновено се слагат едни кондензатори към маса. При рязка нужда от ток на този модул, той взима от тях първо. По този начин не се получават флуктуации в захранванията, които, освен всичко, при тези схеми създават и опасност от осцилации. По този начин се предотвратява. Това е задължително да се прави. Аз не съм срещал операционен усилвател, който не му се подобрява работата, когато му се сложи това. Горе-долу нормалното е 100 нано X7R е типа електролит. Значи може да сложите и кок, които са, може би, най-добрите за декоплинг, защото те нямат микрофоничен ефект, имат много нисък шум, температурно са много стабилни, всички най-добри и на всичкото горе са ефтини. Въпросът е, че са малко едрички за такива стойности. Така че X7R е един добър компромис. Така, до тук сме с захранването. Сега бих искал да ви кажа няколко неща относно разликата между аналогово и дигитално на ниво модули. Значи, по отношение на дизайна, всъщност разлика няма. Говорим за лейаутите. Когато правим самата платка, там важат едни и същи правила и за аналоговата част, и за дигиталната. Тоест, добре е да има големи граунд плейнове, широки пътечки, сигналите да са защитени от други сигнали, които имат много бързо променящи се резки слизания, качвания. При синтезаторите има много такива. Това са общо взето почти всички вълни, които се генерират от осцилатори. ADSR-и. Вътрешната логика на ADSR-а, дори да е аналогова, там е превключване на транзистори или на такива транзисторни ключове, такива транзистор арей, които превключват различни логически стейтове и дават накрая някакви резултати. Всичко това става с много голяма скорост. Бих казал, че е в областта на десетки наносекунди. Може и по-бързо да е, но лейаута го забавя, защото там няма паразитни капацитети. Те работят като филтър
И все пак скоростта е сравнително голяма. Поради тази причина и при аналоговите, и при дигиталните схеми важи това правило да се използват захранвания и обратен път маса с големи, ако може, цели слоеве. Затова аз препоръчвам винаги, ако може да правите многослойни платки, е по-добре. Проблема с тях е, че те се траблшутват по-трудно. Затова може би е добре да се направи първо някакъв по-голям вариант на перфоплатка или така нататък, който да се запоят всички елементи с цокли и да се пробва концепцията. И след това да се направи по-малка платка с повече слоеве, за да се определи дали ще паднат смущения и така нататък. Обикновено падат доста. Не препоръчвам тези, аз на английски, как беше, щекборд, тези бордове, които са монтажните. Моля? Да, бредборда не го препоръчвам. Първо, контактите там са много малко, като се използва, контактите не са това, което са. Тоест има повишено съпротивление, капацитети там паразитни и така нататък, а някой път дори и не прави контакт или прави само като го бутнете. Това при една проста схемичка няма проблем, но ако правите цял модул, ми се е случило схемата, която е за модула, да е на 3 такива по-големи. Това нещо е кошмар. Затова предпочитам аз самия да хвана перфоборд, те върху които се запоява с дупчиците, и на тях с цокли. Там има едни такива лайсни с пинове, в които можеш да забиеш елементи. Режат се, слагат се, запояват се, разпояват се с кабелчета между тях. Това мисля, че не е лоша практика при прототипирането. И когато вече принципно работи модул по модул, защото там няма такъв проблем контакта да се размести или да има твърде много капацитет, общо взето се държи доста близко до както би трябвало да се държи. След това може да се мине към прототипиране с многослойна платка, примерно 4-6 леера или така нататък. Тук повечето модули са 4-6 леера. Имам модули, които съм правил с 8 леера, но те не са в кейса в момента. Един дигитален, смесен аналогово-дигитален и един, който е само аналогов, но толкова много елементи в него, че се наложи да се направи с много слоеве. Защото рутинга беше сложен. Не заради друго. Така. Следващия въпрос, който е много интересен и добре се дефинира, е какво значи дискретно и какво значи интегрирано. По принцип в областта на синтезаторите, няма да говорим само за модулите, то важи и за синтезатори, дръм машини и така нататък. Значи не знам някой чел ли, ама доста често пишеха по едно време и се караха за осцилаторите на Роланд Jupiter 8, Jupiter 8. Те били дискретни или не били дискретни? Значи дискретен, там се подразбира такъв, който не е изграден с един специално назначен за осцилатор чип. Тоест чиповете, много от производителите правят чипове, които са типове. Този чип е интегриран цял осцилатор, този чип е интегриран цял филтър, с все миксера и резонанса. Понякога имат даже и VCA накрая. Или цяло VCA. ADSR, това е така наречения генератор на обвиващи криви на български. Обвиващи криви, да. Това е интересно. Прочетете някои неща от Симо Лазаров, мога да научите такива работи.
Не, човек е технически много грамотен, така че няма какво да си говорим. Не, мисля, че това съществува и от по-преди. Просто този вид модул не се използва в синтеза на звук, а за други неща, за бродкастинг или за създаване. Да, убивал е други работи. Така че много често при аналоговите синтезатори има така наречените интегрални схеми. Те не са операционни усилватели, не са някакви транзистор арей. Най-вече се има предвид интегрирани осцилатори, интегрирани филтри, интегрирани усилватели и така нататък. Всякакъв вид модули. Като отворите една машина от 80-90, тя е пълна с такива. Значи по това време тези фирми са били, ето тази, и може би още няколко. Примерно Roland и Yamaha имат къстъм такива направени от тях чипове, които те не продават на други производители, но общо взето са аналози на тея. Това значи в областта на синтезаторите дискретно интегрирано. Съответно, има още една степен на интегрираност. Значи ще се върнем пак с този осцилатор на Roland Jupiter 8. Този осцилатор може би няма интегрирано цяло осцилатор, но той е изграден от други, вече по-малко нарязани интегрални схеми. Примерно има операционен усилвател, няколко. Така че той също не е напълно дискретен. Напълно дискретно може да се нарече нещо, което е направено от най-малките възможни градивни елементи. Транзистори, диоди, JFET-ове, MOSFET-ове, така нататък. Резистори, кондензатори, индуктори и така. По принцип такива дизайни съществуват. Те обаче са доста едрички, защото представете си да направиш целия дизайн, който се е събрал в чип или нещо подобно, да извършва подобна функция, да го направиш с отделни елементи. Не е невъзможно, но става по-голямо или по-скъпо. Поне така беше до преди 10 на години. Сега вече миниатюризацията на всички елементи прави възможно тези неща да бъдат горе-долу с измерима големина и цена. Ноу-хауто обаче повече. Общо взето тези модули са повече дискретни, отколкото с интегрални схеми. Има там, аз не съм пурист, защото считам, че интегралните схеми в някои където им е силата и се използват съответните елементи. Ако интегралната схема има по-добри качества, разбира се, заповядвайте. Така. По този начин стигаме и до така наречения форм фактор. Това е големината. Говорим за всички елементи. Говорим за полупроводниковите елементи, както за резистори, кондензатори и така нататък. Единствените елементи, които остават такива тук, са буксите, нали, за захранването, за аудиото и така нататък. И потенциометри и такива. Въпреки че те намаляват, но общо взето все пак ограниченията са свързани с интерфейса. Дали ние можем да хванем копчето, буксата да е достатъчно голяма, за да може да работим с нея нормално, без да я потрошаваме и така нататък. Това общо взето е достатъчно миниатюризирано и вече е фиксирано в някакъв момент. Да не се намалява повече или да не се променя. Но всичко останало, което е зад панела, подлежи на миниатюризация. Това е много силна тенденция и
всеки, който иска да се занимава да прави модули, бих препоръчал, аз много препоръчвам тук, да се опита да работи с SMD. SMD е Surface Mount Technology, което значи, че не се пробива платката. Сега повечето това сигурно го знаят, но казвам за те, които не знаят. Представете си един резистор и тук имате платка. Той минава през нея, това са тук отвори и отдолу се запоява. И тук вече има някаква пътечка от тези отвори нататък и се отрязват тези кръчета. Това е True Hole Technology. Това е нещата така са се правили, може би до преди 30 на години. Военната техника сигурно и по-рано се започна на SMD-тото да правят. Бродкастинга също, защото съм виждал SMD там от 50 годишна техника. Но и до сега може да се срещне така. Тя има своите предимства. Примерно най-добрите, най-качествените елементи, там вече говорим за аудиофилия и така нататък, са предимно True Hole. Само, че при синтезаторите ние не стигаме до аудиофилията. Там, по мои скромни виждания, най-голямото влияние има схемотехниката. Дали схемата е добра? Или да изпълнява това, което искате сега. Добра е относително. За някой е добра, за други не. Така че има, а и напоследък се появиха достатъчно добри и сравнително на добра цена SMD елементи, които могат да се използват навсякъде. Говоря и в студийна техника, и в модуларни синтезатори, и в кейборди. В интерес на истината, дори напоследък полупроводниците, които са в SMD форма, са по-добри. С по-малки паразитни капацитети и с по-малки индуктивни такива смущения. Защото кръчетата са по-малки, къси и така нататък. Така че не мога да кажа, че това е такъв 100% извод или препоръка, но мисля, че е много добре да се учат хората, които искат да правят такива модули, дори do it yourself, да пробват с SMD да го правят. Освен това, мога да ви кажа от опит, че човек като се научи да работи с тях, отпада този момент с рязането и се работи много бързо и ефективно. Също и с горещ въздух много лесно се махат, слагат и така нататък. Нещо, което не мога да кажа за тези. Те се нагряват много трудно и тук отдолу, ако го нагрявате отгоре, отдолу ще стои твърдо. Ще прегреете пътечки и така нататък. Трудно се разпояват, трудно се ремонтират в сравнение с SMD. SMD-то е плашещо заради това, че е малко. Така. Директно мога да кажа, да. Ако тук може да обърна внимание на едно нещо, което ще напиша за всякакъв вид елементи, а пък вие, ако искате, може да ползвате. Примерно, резистори. Аз използвам 0603. Тук. И понякога, когато резисторите участват в некритична част от схемата, могат да бъдат 0402. Само че да знаете, че тези не всеки може да ги запоява. Аз нямам проблем, защото имам един микроскоп и го правя с това. Даже ще ви кажа какъв е микроскопа. Ако някой се интересува, да го погледне. Върши чудесна работа. Така, но обикновено ето това. Даже има модули,
които заради ремонтна пригодността се използват 0603 предимно. Защо? Защото те имат обозначение. Като видите отгоре резистора, той изглежда и така. Нали, тук се запоява. Ето тук има едно кодче. Примерно нещо е написано. 0402 не се печата код. На 0603 99% има код. Този код, ако го сложиш в един, има онлайн такива дешифратори за кодове за резистори, написвате го и ви дава стойността. Тоест, при troubleshooting и ремонт не е нужно да го разпоявате и да го мерите, защото ако го мерите в схемата, то ще измерите и съседните. Съседните елементи също имат влияние, не се прави така, или поне не във всички случаи. А ако прочетете кода, може да го намерите и директно да кажете, това не е правилният резистор там, ще го сменя. И да видите къде ви е грешката или на някой друг грешката. При troubleshooting това е добре. Значи, ако аз правя серия, примерно с висококачествен сигнален път, да кажем звукозапис на, да кажем микрофонен предусилвател, компресор, еквалайзер, защото имаме такава серия, тя не е излязла още. Бих препоръчал 0.8, 0.5 или дори една степен по-големи, 12.06. Като правилото общо взето е, колкото по-голям ток и по-голямо напрежение минава през един резистор, толкова по-голяма трябва да е размера, за да се намали генерираното от напреженията и от тока, генерираните от напреженията и тока изкривявания. Значи, какво значи това? Ако имате резистор, през който минава голям ток и той е в сигналния път, а той е с малък такъв форм фактор, изкривяванията на този резистор биха могли да бъдат между 10 и 100 пъти по-големи. Дори е измеримо. А пък като се натрупат повече, вече е чуваемо. Така че това не е без значение за аудио. Това обикновено ги слагам в control voltage пата, там където няма да се чуват, а ще управляват някакви функции, индикация и така нататък. За да имам по-малко място. Така, предполагам, че това за резисторите е горе-долу ясно. Следващото е кондензаторите. Също много важна част. Тук ще говорим и малко и за видовете електролити. Диелектрици, така да се каже. Защото той електролитите по-често се има предвид при електролитните кондензатори. Това е някаква паста или тънък слой течност. Или масло. Зависи какво е. Тук обаче говорим за диелектрици. Значи започваме с различните големини. Минималното, което съм използвал е 5 пикофарада. Тук обикновено отзад има фарад. Това ще се изпуска. Често, който е гледал в схемите, там този фарад го няма, има само това. Грубо казано, от 5 до 1 нано това е 0 тук, не е О. Това е кок. Той има много малка, понеже е ефтин за тези големини, е малък, а има изключително добри качества, би го слагал навсякъде. Керамични са, обаче са с много добри качества. Другото име е NP. За същия вид. Разбира се,
Това е защото аз не работя с True Hole. Кондензатори, всичките ми пасив, с много малки изключения, са True Hole. Първо, че става по-компактно, второ, има достатъчно добри вече диелектрици и футпринти, които устройват напълно процеса. Следващия, да кажем, тук говорим за аудио, нали? Decoupling капаситор ще бъде втората графа и тук ще чертаем още. Значи, от 1 нано до 1 микрофарад. PPS, полифинилен сулфид. С такъв диелектрик е това. Това е от рода на пластмасите, като полипропилен, полиетилен, поликарбонат и така нататък. Сравниме с тях, може би не е чак толкова добър, колкото полипропилена, но общо взето, колкото тези, но е сравним. Това е наистина добър вариант. Доста от аудиотехниката, която е с SMD, ползват тези за сигналния път. Ползвам ги и аз. Ако се налага. Защото това е друга тема, че общо взето, когато се конструира повече с дискретни елементи, може да се избегне това, да се налагат много често кондензатори, които да блокират DC-то. Защо? Защото ти си правиш схемата така, че тя на изхода да няма много DC. И чак накрая имаш някакво коригиране, тример или нещо такова. И това е възможно. От тук надолу за аудио са само биполар електролит. BP Electrolytics. Един мил към най-голямото, което съм ползвал, може би е 800, не, може би 470 от този вид микрофарада. Понеже беше на ниски волтажи, кейса беше малък. Нали знаете, че колкото по-нисък е волтажа, за който е специфициран даден елемент, толкова кейса може да бъде по-малък. Затова не правете излишно големи, не купувайте излишно големи волтажи. Примерно тези 5 микрофарада, пикофарада могат да дойдат за 1000 волта. Разбирате ли? Отваряте Маузър, това е един от големите дистрибутори и искате да си купите 100 такива. Не е критично. Проблема е да не ви стане много голям кейса. Може да се окаже, че този кондензатор става все по-голям и все по-голям, когато трябва да издържи някакво все по-голямо и по-голямо напрежение. Няма да звучи по-лошо и качеството му няма да са по-лоши. Теоретично би трябвало да са малко по-добри дори. Но има някакъв оптимум. Да кажем, можеш и е добре да го правиш, но ще кажа за кои. Значи, NPO-то са много стабилен диелектрик. Когато го натовариш, или говорим пак за същия коефициент, който създава изкривяванията, когато се натоварят с някакъв волтаж или с някакъв ток. Когато ги натовариш, тези изкривявания се получават от това, че стойността на кондензатора под напрежение или под голям ток се променя. При пулсацията на напрежението и на тока, стойността също пулсира.
Това се изразява в аудиото, като изкривяване могат да бъдат доста драстични. Няколко процента дори. Не. Това е основно свързано с вида на диелектрика. Значи определя се от вида на диелектрика и от големината. Демек, колко близо е до това гранично напрежение. Колкото повече се приближаваш до това напрежение, за което е специфициран този кондензатор максимално, толкова този коефициент нараства. Значи винаги като rule of thumb бих казал, едно 30-40% по-висок волтаж, отколкото в съответната част на схемата този кондензатор ще изпита. Представете си, че имате захранване. Айде, окей, да не е захранване, тук говорим в сигналния път още. Представете си, че имате някакъв сигнал, синусоида или каквото и да е било там, който влиза в един филтър. Един хай-пас филтър. Това е кондензатора тук. Ние гледаме тази амплитуда. Ако тя е 10 волта, пик to пик, значи от връх до връх. Това че повечето го знаете. Този кондензатор също трябва да е, представете си, умножен по 1,3-1,4 стойността. Не стойността граничната за волтажа. Примерно тук ние имаме 1 нано, това няма значение. То може да бъде плюс-минус 5%. Това ще се отрази само на cut-off честотата, средната честота на този филтър. Но няма да се отрази на тези изкривявания. Те ще зависят от диелектрика на този кондензатор и от неговия форм фактор. Колко близо той е до граничното напрежение. Значи, ако това е 10 волта пик to пик, този кондензатор трябва да е 13-14 волта. Такъв няма да намерите. Следващия е по-голям стандартен. Това е или 20 волта, или 25 волта. Те са достатъчно малки. Там са вече от 0,4-0,2. Общо взето. Много рядко 0,6-0,3. Тук вече са по-големички. Тук вече може да бъде 12-10, 12,06, това е по-малко 12,10. Но от подобна големина има и няколко специални големини, които са по-къси и по-широки. Не мога така наизуст да ви ги кажа, но ги имам в дейташитите. Но са горе-долу сравними с тази големина. Този вид са съвсем други. На тях футпринтът е такъв. Той е кръгъл, цилиндричен и има кръченца. Това е погледнат отгоре. И той пак е SMD, отгоре кръченцата се запояват на платката така отгоре. Това изглежда като електролитен кондензатор без обозначение за минус, защото е биполярен. Какво значи това? Това са свързани един електролитен, така, с втори електролитен, така, в един кейс. Даже те са усукани, това са две ленти, усукани по този начин, за да се получи ето такава схема. Какъв е плюса на това? Плюса на това е, че вродените, на английски интринсик, изкривявания и нелинейности на тези два кондензатора по този начин се канцелират сравнително добре. Тези кондензатори имат много ниски нелинейности. Препоръчват се за аудио, когато имаме нужда от голяма стойност. Може би над 1 микрофарад или 2,2 и нещо такова. Малко по-скъпи са от другите. Това е.
Сега да обърнем внимание на декаплинг капаситорите, кондензаторите. Аз искам да обясня повече за елементите, защото това е, би казал, фундамента на нещата. Добре. Ще се съобразя. Така. Тук съответният електролит е Х7R. Има там един 5G или какво си. Той също става, но когато имаме нужда от много голям капацитет. Тоест, доста често се правят батерии от два кондензатора. Един, който е такъв, защото той реагира много бързо. И един, който е такъв, който дава по-големия капацитет и се свързват заедно. Може доста често в дигиталната техника да го видите. Това го има в FPGA и такива. Така. Общо взето това е по отношение на полупроводниците мога да кажа само едно. Колкото по-малко, толкова по-добре. Но толкова малко, че да не е неремотопригодно. Те има едни такива СОП за транзисторите. Той започва с 1,5. Тая големина е добре, 7 и 9 вече са изключително малки. 3 може в някои случаи, ако не намерите добра част така. Това е за това. За това са с 3 пина или 3 до 6 пина, иначе тези СОТ са двупиновите обикновено диоди. Те пак са с такива суфикси. Префикси е това. Така. Може да поговорим още малко относно елементната база. Интересува ли ви по какъв начин може да се снабдявате с такива неща? Значи, знаете ли Comet Electronics? Те доставят каталозите на Farnell и на Mauser. Мисля, че и на DGK и някакви работи. Обикновено оттам може да се изберат някои неща и онлайн да се поръчват. Плаща се малко по-скъпо, но за съжаление това е положението. Ако имате фирма, мисля, че май можеше директно да се поръчва от Mauser, регистриран по ДДС. Пробвал да си го? Това е добре, защото преди известно време беше с фирма. Прекрасно. Да. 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 Аз примерно ползвам Mauser най-много, Farnell и DGK понякога. Те не винаги се препокриват, някои неща се намират при едните, други пред други. Да. Ти казва, че Comet са супер за неща, които те имат някъде с толкова или имат локално при тях. Да. Също те имат и самите те каталог, който по някой път е доста използваем. Така, бих искал да ви попитам, мога да обърна внимание малко на операционни усилватели, защото това е градивен блок, който се използва навсякъде, а мога да обърна внимание повече и на дискретна техника и да ви покажа някои от моите схеми. Какво предпочитате? Аз нямам нищо против, но... няма да ни изгони никой въпрос. Да. Може да си говорим тук, аз го възприемам като неформално. Защото аз не знам на какво ниво, нали, аз бях обявил, че е доста теки и не знам кой е поил и кой просто иска да върти копчета, защото се появиха приятели.
Всъщност аз това трябваше да попитам от началото. Кой има някакъв бекграунд с правене на модули? Запояване или конструиране? Всичко. Това е добре. Кой е само музикант и ги ползва просто? Така. А кой е просто само от любопитство тук? Така да видим как е. Да. Аз имам тук някакви кабели. Аз самия не съм много добър синтезист, защото по-скоро ги правя, нямам толкова време да си играя, да ги свързвам. Но на края на лекцията може да се свържим и някой, който иска да си прави пачове, пък аз ще обяснявам горе-долу кой вход за какво е. И да си направите нещо, да го чуете как звучи това нещо. Но това може би после. Въпросът да се върна на теб. По принцип сме го обявили до 6, но може да се продължим до 8. Просто е да ви е интересно и да има смисъл. Защото на мен това ми е интересно, да се вика. Аз това мога да слушам цяла вечер. Но някакси да има бонуси за вас някакъв бенефит. Така че кажете на къде... Кажете на къде. Аз мога да... Освен това, което мисля, че е универсално и е добре да се знае, каква елементна база ползвам. Аз затова наблегнах на това. Какви футпринти, какви там диелектрици, какъв вид елементи и защо и така нататък. За сега не съм засегнал операционните усилватели, мога да мина кратко тях. По отношение на схемотехниката, какво може да правим с тях, там е the sky is the limit. Тоест има много ресурси. Мога да ви покажа аз какво съм правил в моите модули по-нататък, но за да седна да ви обяснявам сега инвертираща схема и такова, това е така, това е, как да кажа, обща електротехника, може да го погледнете и така нататък. По-специфичното знание, което... По-специфичното е, това, което ви казвам е, например, че трябва да е декапълт, че осцилира и така нататък, ако не е, и често го виждаме в схеми, да няма такива кондензатори. На такива неща искам да ви обърна внимание. Самата схема, първо, схемотехниката много зависи от какъв модул ще правите. Тоест, първо вижте какво са правили хората. В началото мога да копирате нещо, да се научите и да кажете, бе, това ме звучи, ери как си. Или искам да му подобря ери какво си. И тогава на тая база да измислите какво точно да промените и постепенно ще навлезете в схемотехниката на нещата. Тоест да кажете, бе, изходът ми е много тих. Значи, той има операционен усилвател на изхода. Как се пресмята усилване на операционен усилвател? Искам да му повишава усилването. Ако е инвертираща схема е едно, като не е инвертираща е друго. Пишете Gain Inverting Op-Amp. Излизат и калкулатори, излизат и формули. Така че няма да се справя това. Така. Форм фактора е вида на операционните усилватели, които аз използвам. Значи тук има едно отделение на CV-пад и аудиопад. То не е така абсолютно твърдо, но да кажем, че има. Тук, ако искам на абсолютно най-ниското ниво, тук стои TL 060. Тая фамилия, това може да е 1, 2, 4. Що така? Имат noise, шумни са, нямат добри параметри за изкривяване, ако се натовари изхода малко повече. Положителните им качества, че са много евтини и че консумират много малко енергия. Това значи, това нещо, ако правите голям модул, който има много некритични елементи, е добре да ползвате нещо такова. Съответно има и такива, дето са още по-специализирани в това отношение, още по-малко харчат, но те не са толкова евтини. Така че това е един добър оптимум в това отношение.
Ако искате една степен по-добро, тая серия. Те имат много добри DC характеристики за толкова ефтин операционен усилвател. Средна консумация, среден нойз и са доста ефтини също. Но не дрифтват толкова, имат известна прецизност. Ако искате вече свръхпрецизни, като в осцилатори, конверторите на волтаж към ток в осцилатори, там където се чува някаква честота. Даже сега ще ви отворя. Не за сега. По принцип тези също стават, но ако искате абсолютно голяма такова, има един вид, които са от рода на ОПА. 77, 277 и още други такива, които са с висока DC прецизност, висок входен импеданс, нисък нойз. Доста скъпи са обаче, но са много прецизни. Те не са много добри за аудио, защото не са с добри скорости, т.е. трудно отработват вълната, ако имате по-високи честоти. Slew rate, така наречения, скорост на нарастване, при тях е малък. Но те са специализирани за DC стабилност. В аудиопата аз използвам едните бяха само секунда. Тях обаче не мисля, че ще ги намерите. NGM 8080. Те са доста ефтини, с много добри качества за аудио, не много прецизни по отношение на DC, те дрифтват леко. Затова се използват в аудиопат. В някои по-некритични неща, където имате noise, distortion и така нататък вече. Презентно, те няма да попречат. Другите, които използвам са LM, те преди бяха NE. Значи 5, 32 и 4. Мисля, че така бях. Те са много добър такъв средно до високо ниво. И вече по-качествени използвам ОПА. А вече най-качествените са, трябва да го видя как беше, 45, 62. Не, това са в голяма серия евро и 20 цента, това са 0,5. Те са 0,2, това е 0,1 и тези са може би 2 евро. Всъщност те са най-скъпите от всичките, може би те са също скъпи. Това, което използвал съм и други, разбира се, но това е горе-долу да се достигне до някакъв компромис, за това да има, да можеш да ги намериш, да ги купуваш, те да са сравнително стандартни и да не изчезнат, да не са такива. Availability е важно, защото ето тези изчезнаха. Аз вече не ги използвам. За съжаление, защото бяха прилично качество. Това е транзистор Array, нали?
Тези току-що ги спрях. За съжаление. Не, да не ги чакаме скоро. Тези 5-5-3 никога няма ги спрат с следващите 10 години, защото голяма част всичко, което погледнете хайфти. Те също много ги ползват. Те за студийна техника, те двата. Те средно ниво, те е високо качество. Стандарт в целия хардуер, който вкъщи, каквото и да пуснете и да минава звук през него. Ако искате си го снимайте, да го изтривам, да продължавам нататък. И има нечовешки огромно количество изписани форуми за това как звучат едните и другите, и хора сменят и езотерично там чуват промените в звука от опампа. Чуват? Някои чуват. А ти като казваш, като ги подреждаш така, нали, то по спецификации, едните са по-добри от другите, нали, на datasheet. Да. Си ги мерил и слушал или... Ами аз съм ги... в някои схеми даже не е нужно да го мериш, тя почва да дрифтва. И като смениш опампа, спира да дрифтва. Тоест много пряка. Мене се е случило с един и същ опамп от различни серии, примерно от производители, защото то примерно 5-5 купувам някъде. Подозирам, че просто щампала на китаеца нещо е направил с него и като го сменя с същия на тип опамп и схемата тръгва. Да. Случвало се. Затова препоръчах те, Маузър и така нататък. Най-малкото проверяват да са от редовни производители, защото те имат големи договори директно с производители. Там пращат складовете на OnSemi, примерно, няма да купят от Alibaba. Да. Тъй, транзистор Array. Всичко на дат. Много добра цена, качество. Невъзможно е да се бие от други. Има много по-добри. Не много по-добри. То вече там е diminishing returns. Примерно MAT серията. Те не са на дат, те мисля, че бяха на Texas ли бяха, не помня вече. И другите, които са между тях някъде с SSM на Analog Devices. Там също има дуал транзистори, мачнати. Тук говорим за транзистор Array, които са мачнати. И напоследък Alpha, тая фабриката в Латвия, направи един транзистор Array с 5 транзистора. NPN. Тук има PNP, NPN и PNP, NPN на 4, което е много добър вариант, мога да правиш всичко. Тук са NPN Dual, тук са двойки, четворки, NPN, PNP, NPN, PNP. Но това е, бих отишъл към, това е студийна техника. Това нещо можеш с някакви много критични неща за синтовете да го ползваш. Аз примерно го ползвам за транзистор Array Ofen, печка за осцилатор. Много добре работи. И R-бит му е малко. Там има един параметър RB. Това е много ниско. Това значи, че high frequency компенсацията му е по-безпроблемна. Така, малките дуали, те, които не са толкова точни, това са за някакви критични неща, са това е NPN, това е PNP. Тези използвам. Има и други, но те са с добра цена, с добро качество. Моля? Значи 3904 е NPN, а 3906 е PNP. Това са два различни транзистора.
Точно така. Dual Matched транзистор. Но ладър филтъри, токови огледала, какво те сетиш? Current mirror. Но те не са толкова, тук са 10 пъти, 20 пъти по-добре мачнати. Тези са за средно, примерно leather филтър може да направиш тях. Но не мисля, че са най-доброто за voltage to current конвертор за осцилатор. Най-добрите мачнати JFET-ове. MOSFET-ове има мачнати, но са страшно скъпи и нямам приложение за тях, за мачнати. Иначе ползвам MOSFET. Къде би ползвал JFET-ове? Ами, в един ледър филтър ги ползвам за усилвателя, който взема сигнала от самия ледър. Защото те имат много висок входен импеданс и много нисък шум. Да, и там използвам, те не са мачнати тези, които използвам, но ако сложа мачнати ще бъде още по-добре, защото един тример ще ми отпадне. Но цената на тример плюс 2 не мачнати висококачествени също ми излиза малко по-малко, отколкото това. Така че съм се ориентирал към другите. Значи ето тук мога да ви напиша обикновените транзистори. Ето тези използвам за такива стендалон транзистори. Нали, със съответната големина на кейса. И то отпред е друго, някой път е MMBT тук. Но става дума за 4401. Много нисък шум. Това много малко хора го знаят. Но има някои хора, които са мерили огромни количества различни марки транзистори. И тези се оказват с много нисък шум и с добра крива на усилването. Тоест те са, освен че са сравнително линейни, ами с много нисък шум. И са с висока честота, което значи, че ако се използват в усилватели, бандовида им, честотната лента ще е голяма. Ако се използват за превключване switching circuits, скоростта на превключване ще е голяма. Тези, примерно, ги използвам навсякъде. И в switching circuits, и в усилватели. Ами то много зависи от захранването и в какъв импеданс се изсипва това електричество. Така, ако се затвори и примерно референтният волтаж, към това нещо отива, има висок импеданс, ще има рипали. Ако има нисък импеданс, няма да има толкова с рипали. А може би и въобще. Не зависи само от скоростта, зависи и от условията около свичващия елемент. Също. Говорихме вече за това, за слагане на кондензатори и за целите граунд плейнове и за плейновете на захранването. Добре да бъдат плейни. Защо? Защото съпротивлението е малко. Ако някъде има искане за висок ток, то бързо и безпроблемно стигат до там електроните. Най-просто така обяснено. Ами, горе-долу